Здравейте, приятели, на всички, които посетихте сайта petertishkin.com, на всички, които ме гледахте в ZAS.BG, на всички, които ме видяхте в YouTube. Името ми е Петър Тишкин, това е коментарната ми рубрика в видеоблога ми, когато коментираме медийното поведение в България, това, което се случва по вестниците, телевизиите, радията, списанията, въобще интернет, навсякъде. Първо, преди да започна днешната си рубрика, нека да благодаря на всички тези, които ми писаха в коментарите, по-специално на Италиански, на Алекса 7, на Деница, на Вертито, на Маце22, много специални поздрави на Гери Иванова, която ме вкарала дори в любимите си. Благодаря ви, момичета и момчета, давате ми наистина стимул да продължавам напред и да развивам този блог. Днешната тема е концерта на Риана на 30 ноември тази година. Мега звездата на 2007 година Риана идва в България. Благодаря на Viva.tel, че организира наистина този концерт в България. Рядко се случва звезди, които в момента са в класациите, да идват в България. Обикновено на концерта на телевизия City се случва да дойдат европейски такива, но те са повечето случаи денс звезди или свързани там с скандинавските държави, откъдето всъщност е и собственика, бившия собственик на телевизия и радио City. Сега обаче в България на площада и то напълно безплатно идва Риана. Преди да коментираме концертните дейности на Риана, нека ви пусна една препратка към клипа Don't Stop the Music. Ще ви пусна участък, който от френското Star Academy. Риана пее на живо там с едно от момичетата, които участват в Star Academy. След което ще ви върна към оригинала на песента Don't Stop the Music, съвсем за кратко, за секунди, която е изпълнена от Майкъл Джексън. И тук няма начин да кажа, аз като един от големите фенове на Майкъл Джексън, че всеки, който се е захванал с Майкъл Джексън, е стигнал много надалеч. Същото стана и с песента Don't Stop the Music на Риана, която в момента е един от най-големите европейски хитове. За Мбрея да не говориме. Вижте, след което ще коментираме малко участията на Риана по света и концерта в София. Това беше Риана в предаването Star Academy от Франция. Вижте сега оригинала на песента Don't Stop the Music, песен на Майкъл Джексън от 1982 година. Майкъл Джексън с оригинала на песента на Риана Don't Stop the Music. Ще бъда кратък. Защо харесваме Риана? Ще направя и една съпоставка с българските поп звезди. Защо харесваме Риана? Първо, защото Риана ни обяснява с субтитри нейното творчество. Риана прави хитове, които ние просто харесваме. За разлика от Каризма, Риана ни обяснява защо трябва да харесваме техният хит. Второ, Риана не е срещу. Риана пее за себе си. Риана представлява собствена марка продукт. Тя не пее срещу Бионсе, не ни пречи ели кой си. Докато абсурд трудно ги харесваме, докато не разбереме срещу кой са те. Че ако ние сме срещу него, ги харесваме. Трето, Риана не ни се кара, когато не слушаме поп музика.
За разлика от Мариана Попова, която ни представи на Евровизия и хвърли колко интервюта, за да се кара на българския народ усилия, че не слушаме поп-музика. Риана просто прави поп-музика. Това е разликата между Риана и българските поп-звезди. И тя е много малка. Само 3 неща изредих. Те са показателни. Толкова за сравнението Риана, българската поп-сцена. 3 забележки и 3 плюса за Риана на сцена. Първо, Риана не танцува. Или ако танцува, не танцува добре. Може да се постарае малко повече. По-скоро на сцената се появява едно патешко ходене тип ала Емилия на концерти, ако сте виждали. Второ, Риана не пее максимално добре. Тоест няма да гледаме нещо нечувано. Пее, дори не завършва фразите си, ще забележда на концерти, спино Just let the music. И тя тук млъква и нейният хор пее Play. Риана не пее максимално добре, но въпреки всичко пее на живо, въпреки че остава последните фрази да ги спее хора, за да не изфалшивее. Третия минус на Риана е това, което ви казах за присъствието на сцената. То е доста слабо от гледна точка на хореография. Риана, и това е един от плюсовете, има балет, но самата тя няма хореография. Поне тези участия, които сме гледали до сега, не надхвърлят очакваното ниво, разбира се, на песните, които станаха супер хитове. Дори Амбарела няма силна хореография. Трите плюса на Риана: излиза с перфектен външен вид винаги на сцена. Това момиче се поглежда в огледалото, преди да излезе на сцена. И затова ние гледаме с удоволствие. Вторият плюс на Риана е, че държи настроението високо. Винаги на нейните концерти настроението е доста високо и тя знае как да го държи такова. Третото плюсово, което бих могъл да кажа за нейните участия, са, че Риана винаги излиза с балет, с хор, които покриват и нейните недостатъци, а и правят атмосферата още по-голямо и шоуто още по-интересно. Нека всички на 30 да видим една такава звезда в България, в София, още повече на площада безплатно. Единствената ми забележка към Viva.tel беше: не можахме ли в някоя зала да се съберем? Не знам как Риана, ако е покъса поличка, както обикновено излиза едни такива кожени мини жупчета, ако е с тях, как ще оцелее един час на минусови температури. Но все пак това е проблем на Риана и Viva.tel. Ние ще бъдем на 30 на концерта. За всички фенове на Риана една кратка презентация на нейното творчество, на самата сцена, плюс кратко намигване към Please Don't Stop the Music, песен, която е взаимствана от Майкъл Джексън. Показах ви. Очаквам вашето мнение за концертните изяви на Риана, ако сте гледали такива, или за видеоклиповете, или въобще за творчеството на певицата в коментарната ни рубрика. Ще ми бъде интересно да го прочета в коментарите ни. Пишете ми на видео klomba@petertishkin.com. Влизайте и в сайта ми petertishkin.com. Благодаря ви, че бяхме заедно. До ново виждане!